През последните години Велико Търново попадаше сред петте града в страната, които увеличават населението си. Според опозицията в старата столица, обаче ситуацията вече е различна. За 2019 година началото данните официалните 72661 по постоянен адрес и 68508 по настоящ адрес. Видно е намалението поне с 2000 души и повече на говоря за града Велико Търново. А от община Велико Търново представиха коренно различни данни. Категорично невярна информация, като това е един динамичен процес, който мога да ви дам пример, че за 17-та и 18-та година населението се е увеличило с 2700 човека. Социалистите обаче твърдят, че са получили информацията за населението от ГРАО именно с подписа на кмета Даниел Панов. Таблиците за населението по постоянен настоящ адрес са част от материалите по бюджета и те са съставени на базата на национална база данни от ГРАО и са подписани от кмета на общината. Онова, за което и управляващи, и опозиция са единодушни, е фактът, че общото население на общината е намаляло значително през последните 10 години.